че защо пък не? Мога да ти бъда сестра. Добре, кажи го. Какво да кажа? Че си прав! За кое? За Тифани! Спри да ме дразниш! Аз като говорих... Добре, после ще злорадстваш. Има нещо, което ме притеснява в нея. И искам да я следиш. Забрави, няма да следа никого. Имам си личен живот. А сега... ще видя какво мога да направя. Ще чакам да ми се обадиш, ако откриеш нещо. Най-после си дойде. Откри ли нещо? Нищо интересно. Сутринта бяхме на училище, след като приключиха часовете беше в мола, след това се прибра вкъщи, за да пише домашни. Нищо странно. Може би Тифани е нормална и няма нищо странно. Просто ме харесва доста и аз откачих. Просто не съм свикнала. Каква параноичка съм. Може би, но няма да ти върна парите. Значи така. Джесика вече започна да ме подозира, но не беше умен ход да праща Джордж глупака да ме следи. Разбрах всичко. Изглежда вече е време да нанеса последния удар. Здравей, мамо! Джесика! Стресна ме! Какво правиш тук? Не си ли на училище? Имахме свободен час и реших да си дойда. Скъпа, би ли ми помогнала с чиниите? Днес има много работа, а точно с това не ми се занимава днес. Разбира се, че ще ти помогна, майко. Джесика, какво правиш този тиган? Аз не съм Джесика! Номерът, който търсите е временно изключен. Моля, опитайте по-късно. Аз съм Тифани, оставете съобщение. Тифани, здравей. Искам да знаеш, че ако съм те обидила с нещо и съм направила нещо, което не е окей, аз ти се извинявам. Просто звънни ми. Искам да знам дали си добре. Хей, страннице. Всичко наред ли? Тифания няма цял ден никаква. Не влезе в нито един час, а дори не ми вдигна и телефона. Мисля, че нещо и се е случило. Може просто да се успала или да няма батерия. Ако не ми вдигне до вечера, ще отида да видя в тях. Тифани, какво си направила? Това няма да ти се размине. Джесика ще те спре! Съмнявам се. Джесика ще има други проблеми. Стига си викала! Безполезно е! Какво ли е сготвила? И аз съм доста гладна. Мамо!
Но кой би го направил? Аз! Тифани! Не ме наричай Тифани. Тифани вече я няма. Аз съм Джесика. Или поне по-добрата Джесика. Имам косми в устата от тази кърва. Моя си Джесика. Не биваше да го правиш. Развържи ме! Трябва да помогнем на Джесика! О, да, съжалявам. Моя си Джесика. Ще я оцеля с това! Чакай, спри! Имам по-добра идея. Миризливият ти чорап има силата да повали цял един слон. Спри! Не можеш да стреляш! Как ще разберем коя е истинската Джесика? Лесно, ще им задаваме въпроси. Добра идея. Истинската Джесика ще знае какво ми е подарила за миналогодишния ми рожден ден. Лесно е! Нищо не съм ти подарила, защото ти не заслужаваш нищо. Прави са. Добре, нека опитам аз. Кое е любимото червило на Джесика? Какао, моко какао. Ами сега? Добре. Кой е най-срамният инцидент, който се е случвал на Джесика във втори клас? Изберете мен, аз знам отговора. Иван от втори